Както винаги, на нашия щанд може да намерите нещо иновативно и по-специално в момента това, което предлагаме като нов продукт при нас е гумени вериги за компактни багери и за мини товарачи. Тези вериги са с марката Medinamed Rubber Tracks. Имаме огромна гама от размери, с която можем да покрием всяка една нужда на пазара. В Стара Загора поддържаме количества, така че при необходимост се обръщайте към нас. Тези продукти се покриват с гаранцията, която застава с името си Medinamed. Ние, бидейки 35 години на пазара, имаме директна връзка с всички наши клиенти и можем да отговорим на всички нужди. Нашия продукт и нашето име, което стои зад него, гарантират безпрецедентна употреба на тези продукти. В гамата на нашите продукти имаме и нови гуми за такива телескопични товарачи, багери, както и различни по-големи товарачи, а включително в нашата база, която повече от 25 години правим регенерати, можем да предложим и регенерат на размери за такива индустриални машини.